Добър вечер, госпожице Панайотова. Това чуваме се, нали? Да, добър вечер на вас и на зрителите на България ОНР. Това е една генерална репетиция в някакъв смисъл за утрешния Европейски съвет. Какви са основните теми? Ние мисля, че имаме и картина от Reuters в момента, пряко ще видим. Какво казаха лидерите? Да, толкова много. Да, в момента протича и речта на председателя Мартенс. Това, което е основният лайтмотив на Конгреса на Европейската народна партия, именно за повече Европа, като разбира се всички правителствени ръководители, както и вие в началото казахте, това на 16 всъщност от държавите членки, повече от половината в Европейския съюз, залагат на по-прагматичният подход, да не се изкушават от популизма, нещо, което се наблюдава, разбира се, сред традициите на партията на европейските социалисти. Премиерът направи своето наистина впечатляващо изказване от гледна точка, казвам впечатляващо, защото той говореше наистина от позицията на европейски премиер, който отстоява не само интересите и посланията, които са важни за България, но и мислейки за повече Европа, за бъдещето на проекта и как всеки от нас и като държави членки индивидуално трябва да допринася за това Европа да върви напред, спазвайки правилата и... Говорили ли се за горещите теми, които ще бъдат обсъждани в следващите два дни в Брюксел, за банковия съюз, за растежа, именно за отпора на, както ги наричат, популистите и демагозите, които биха могли да разрушат Европейския съюз? Изобщо темите, на които ще бъдат на дневен ред в Брюксел, обсъждат ли се сега в Букурещ? Конкретно в изказванията на всеки в една или друга степен тези теми биват засягани, но като цяло Конгресът е едно събитие, което се провежда на всеки 3 години и той задава визията и тона на партията, на Европейската народна партия за бъдеще. Не случайно ще бъде гласувана и платформата на Европейската народна партия на това мероприятие. Това, което всички се консолидират, е, че именно трябва държавите да спазват правилата, да не се поддават на изкушението на спиралата дълг, дефицит, дълг, да има, разбира се, солидарността, но същевременно да се мисли за повече Европа, което означава много по- много повече действия и много по-надежна политическа координация, за да може да се постигне синхрони в икономическите политики, което вие всъщност задавате като въпрос в контекста на предстоящия съвет. Да. Очакват ли се някакви важни изказвания на Ангела Меркел и на Барозо, на Ромпой, защото или всичко се пази за утре по отношение на Гърция. Рахой преди малко говори, аз не знам дали Reuters още предават от Букурещ картина. Приключили са. Очаква се всъщност Испания да поиска помощ утре на този съмит, среща на високо равнище в Брюксел. Има ли изтичане на информация за Атина и за Мадрид? Не, към този момент това не е дискутирано, защото в момента се концентрирали делегациите и върху предстоящият избор, който следва утре за заместник-председатели на Европейската народна партия, така че това ще е всъщност едно от нещата, върху които ще се фокусират. Всички, които имена вие изборихте, всъщност те предстои да говорят, но да говорят и от позицията на партии членки на Европейската народна партия, тази, която дава заявката всъщност да спечели изборите, европейските избори 2014, за да може да продължи да има мнозинството, с което най-малкото се ползва и днес. Много ви благодаря. Пряко от Букурещ.